Здравейте, колеги! Аз съм Драгомир Пройчев, занимавам се от 2 години с програмиране, като тогава отначало започнах в Софийския университет и от една година съм ученик и в SoftUni. Започнах SoftUni, за да допълня знанията, които вече бях придобил и за да се занимавам малко по-практически насочено с програмирането. Работя в Endeavor от близо 2 месеца като стажант. Здравейте, аз казвам Евтим Стефанов. Аз започнах да се занимавам с програмиране преди година и половина, когато завърших математическата гимназия в Пловдив. Защо избрах SoftUni? Форматът на обучение ми се стори, да не кажа перфектен, но идеален. И средата, която там беше създадена, просто беше за мен. И беше логичният избор, който да направя. От кариерния център аз разбрах за обявата за Endeavor и оттам след тест, който провери моите качества като програмист, а и освен това как бих реагирал в критична ситуация, близо 2 месеца вече съм стажант в Endeavor и в момента се движим по онбординг планът, като изпълняваме всякакви задачи, работим по реални проекти с Драго и научаваме всеки ден нещо ново и интересно. В Endeavor работната среда е изключително релаксираща. Колегите са приятни и много лесно свикнах тук. Ами, потвърждавам на Драго изказването. Всички са супер. Ако имаме някакъв проблем или питане, всеки бърза да ни отговори отзивчив напълно. Когато постъпихме в Endeavor отначало, програмата ни се стоеше основно от обучение, които трябваше да преминем, но след около един месец обучение ние вече работим почти изцяло за клиенти, като участваме напълно пълноценно в проектите на колегите. Проектите за момента, които се занимаваме, предимно са фронтенд, като някой път ни се налага да мигрираме данни, тогава използваме .NET технологии. Фронтенд проектите, които се занимаваме, общо взето се използва езика JavaScript и SharePoint като client-side object model. С него правим манипулации по SharePoint. За хората, които те първа смятат да изберат програмирането като своята бъдеща професия, би ги окоръжил и да им кажа, че с постоянство и труд, ако те са усетили, че това е тяхната професия и изпитват тази радост, когато свършат някакъв таск и нещо се случи, което е било интересно за тях, да не се колебаят и да се впускат с пълни сили в начинанието и професията програмист. Най-важното качество, което тези, които искат да се занимават с програмиране, трябва да развият, е любознателността и това сами да търсят нови знания и сами да си намират това, което ги притеснява и което ги затруднява.